И капка не остана. Тесни врати се направим тук, бе. Дянка, бе, че то се съмнало, бе. Как се съмнало? То ще не се стомило, бе. Така ли? Да. Аз мисля, че е другия ден, бе. Да ще пее. И капка не остана. Браво! Аз искам ти задам един въпрос на тебе. Кажи, бе, да не сме решено трудно сме. Не. Много добре днес. Ти мене уважаваш ли, бе? Ти ли? Не. Уважаемата е Дянка. Така. Що ме уважаваш, ще ти дам да си пинеш. Пини си. Червено вино с нощи пих. Здраве! Здраве, как върви само. Да не слага да се хтим вътре, много бързо влиза така. Хубаво е. Значи ти ме уважаваш. Уважаемата Дянка, винаги съм те уважавал. И затова стари приятели сте, бе. Браво! Как? Няма Да питам още нещо. Кажи, бе, ще ти отговоря, бе. Добре. Жената уважаваш ли? Уважаваме Дянка, разбира се. Моята жена. Уважаваме. Няколко пъти съм я уважавал. Пини това. Да. Пина. Сега. Ако ти я дам, ти колко ще дадеш за нея? За нея? Да, за моята жена, аз ако ти я дам на тебе, Дянка. ти колко ще дадеш? Моя Дянка, бе, тя е твоя жена, ти си ми приятел, ти ще ми дам. Все едно, че аз ти я давам на тебе, ти какво ще дадеш? Дянка, бе, ти си ми приятел, нищо не дам. Нищо. Нищо не дам, как ти сега... Добре, договорихме се, взима я.